Здравейте, аз съм Валерия. Намираме се на язовир Порой, който е в близост до курорта Поморие, защото тук ще се проведе вече традиционната хидрокупа Несебър 2016 година. Както виждате, някои от моделите летяха в по-ранните часове заради вятъра. По-късно ще проследим останалите стартове, но с удоволствие ще разберем малко повече за отделните модели от техните собственици. Тук виждаме много самолети. Казахте, че сте летели в по-ранните часове заради климатичните условия. Как се представиха? Да, сравнително добре се представихме. Това за мен лично е вече 10-то участие тук в хидрокупата, така или иначе и юбилейно. Вчера не можахме да направим стартове, предвид на това, че времето беше лошо, с много силен вятър, 8-9 метра в секунда, което не позволява все пак с авиомодели. Добри стартове направихме сутринта. Очакваме класиране. Разкажете ни малко повече сега за отделните самолети, които са тук около нас. Казахте една малка авиация. Това е нашата малка авиация за слънчево и тихо време. Моя авиомодел е този. Това е Piper Cub, който е американско производство. Моделът е фабричен за купене. Като всички модели, които се закупуват от производителя, се налага да се правят някакви преработки, тъй като има проблеми както с конструкцията, така има проблеми и с окачване, задвижване там, с механиките. Налага се да се доработват малко моделите, в крайна сметка, за да се докара до едно такова състояние, в което този модел да е достатъчно добър за полет, за управление. Продължаваме нататък с ето този, който е тук пред нас. Закупен от Китай. Моделчето е копие. Красиво, хубаво моделче. Модел е ваш. Какво е правено по него? Има доработки, монтажни работи, плавъците на самолета, защото той е с колесници, пък е пригоден за вода, това са хидросамолети. Други електроники има по него, машинки, двигатели, всичко се монтира от нас. Днес летя ли този модел? Днес не е летял модела, просто е това, в момента на пробване и на това. Защото той, пак ви казах, е с колесници и допълнително са сложени по плавъци за хидросамолет. Нека да продължим да разглеждаме, да стигнем и до този модел тук, който е до мен. Тези двата модела, това представляват едни бойни самолети на времето, които са използвали в авиацията по времето на Втората световна война. Това са така наречените самолети тип Каталина, двумоторни самолети, използвали се за подводници, за преследване на подводници, разузнаване. Това, което виждате в момента, това са реплики, не са копия. Всички авиомодели по принцип представляват реплика на действителни самолети. Сравнително добри копия са за цената си, като всички закупени модели се налага да се доработят, както казва Веселин, налагат се да се дозалепят, тъй като са с слаби конструкции. Но са сравнително добри копия, имат добри летателни качества с, както се казва, пипане където трябва, но това все пак изисква и моделарски умения, които имаме, така или иначе, може би малко нескромно, но е така. Така че са докарани до състояние да летят и да може да участваме в тях. Нека обърнем внимание на този модел тук. Виждам, че още има какво да сглобявате явно по него. Този модел, всъщност ние започнахме да го разглобяваме, тъй като трябва да го преберем. Елементите, примерно като крило, като това са подкосите отдолу, се налага да се демонтират, за да може да се транспортира самолета, моделчето, тъй като при транспортирането това са все пак нежни елементи, трябва да се запазят, да не се повреди нещо, да се щупи. Както и тези модели по принцип са разглобяеми, т.е. част от оборудването се сваля и от въоръжението. Примерно крила, долу по плавъците се свалят, за да може да се транспортират, така че в момента е в процес на транспортиране, подготовка за транспорт. Предполагам, че тези модели не участват за първи път в състезание, вече имат своите доказани умения. Този модел, Piper Cub, миналата година беше на първо място, тук на хидрокупата, и има първо място медал и купа. Този модел участва миналата година, но имаше проблем с един от моторите. Този другия модел на Каталина, той участва, с него имаме второ място тук на хидрокупа. Така че са ветерани вече
в боя. Това мероприятие Хидрокупа Несебър е вече традиционно. Как се развива през годините? Казахте, че вече от около 10 години го посещавате. Аз за 10-ти път вече участвам. Това съм още от самото начало всъщност участвам. Веселин малко по-късно взе участие в Хидрокупата. За съжаление се наблюдава един отлив от участници. Обясними причини има за това, но мисля, че не, да не ги коментираме. Има неща, които налагат, може би, този отлив от участие в състезанията, може би икономически, може би и други причини. Но така или иначе ентусиастите се остават и ще се остават за бъдеще. Точно това ще да кажа, въпреки негативните неща, въпреки този отлив, който се наблюдава, щом го има мероприятието, значи има кой да участва в него, да съществува. Разбира се, може и да сме малко на броя, но останахме ентусиастите и ще се останем такива до края. Тук виждаме един прекрасен модел. Разкажи ни в кой клас е? Моделът се състезава в клас народен, както и в клас F3A. Също ще вземе участие в клас копия. На практика е така сравнително универсален модел. Силата му, разбира се, е в клас копия и в клас народен, защото самия модел не е спортен. Той е повече копиен модел на истински самолет. Т.е. има си такъв самолет в света, който се използва много масов. Моделът се казва Carbon Z Cup. Специфичното за него е, че е с разпереност около 2 метра, дълъг е 1,40 м и теглото му в полет е около 3,5 кг. Захранва се на ток и лети горе-долу около 5 минути продължително. След това се зарежда и пак. А в момента все още ли реалният самолет лети? Да, все още реалният самолет лети, изключително популярен, особено в Съединените американски щати. Там е на голяма почет. Как избра да направиш или да закупиш, не знам кой от двете, точно този самолет? Моделът е купен, избрах го заради размера. Изключително добре лети, много спокоен и така сравнително голям. В комплекта има също и гуми, тук е с поплавъци за вода, но гумите са много големи, т.е. подходящи за пускане от различни полянки. А днес летя ли и тепърва ще те видим вътре? Днес още не, след малко ще има старт. А смяташ, че този вятър, който излезе, ще окаже някакво влияние? Не, самолетът е достатъчно голям, вятъра няма да го притесни. Вятъра се отразява на по-малките модели. Колкото е по-малък самолет, толкова по-трудно понася вятър. Този е значително по-стабилен? Да, определено. За първи път ли участваш в това мероприятие? Не, това ми е третото участие. 2013-2014 година. Предната пропуснах поради други ангажименти и тая 2016 отново съм тук. Въпреки това прекъсване, според теб лично как се развива Хидрокупата през годините? Доста добре, постоянно се увеличават участниците, което означава, че хобито набира нови попълнения. Специални благодарности на доктор Шишков, който организира това събитие вече 10 години подред. Реално той го прави за общността. Събирани тук да се видим като приятели и съответно да можем да полетим и над вода. Разбрахме, че очакваш да направи един добър полет, а какво е мнението на съдиите, как го оценяват като копия модел? Изключително добро е качеството на копието, много точно е пресъздаден модела, харесват го много. Което е най-важното за теб, все пак постарал си се. Да. Пожелаваме ти успех днес на стартовете. Благодаря. Вече започнаха и стартовете. Нека да кажем първо кой клас е това и да представим и участника. Значи това е клас хидрокопия на действителни модели. Участникът е Боян Богданов от модел Клуб Добротица, град Добрич, с модел на хидросамолет Бивър. Започва ролирането и излитането. Това са фигури задължителни, след което трябва да направи една задължителна фигура, която е включена в хоризонтална осмица. След това има право на 6 фигури по избор, максимум, а минимум 2. В случая Боян се е избрал 2 фигури
по избор. Едната, от която е имелман и един лупинг. Фактически фигурите трябва действителният самолет да може да ги изпълнява. Максимално трябва да се доближи до реалния полет на истинския самолет. Как се държи този модел до момента? Ами, в общи линии казано, на тая скорост и сила на вятъра, то повече зависи от пилота, в интерес на истината, отколкото от модела. За сега го овладява. Ето това е хоризонталната осмица, за която говорихме, част от задължителната фигура, която е приключи. Вече отиваме за фигура G, която е един лупинг. Трябва да направи. По принцип всеки участник си преценява възможностите и уменията. Кацането оценява ли се? Значи за хода за кацане трябва да бъде както при истинските самолети, с всеки снижаващ ход на 360 градуса. Не самото кацане, значи кацането е в рамките на 150 метра. Трябва да бъде направено. И отделно също така се оценява ролирането от водната повърхност, където е каснал модела, до самия мостик. Има ли значение за колко време самия участник ще направи фигурите, които е избрал? Максималното време, общото полетно време не трябва да превишава 7 минути. От самото излитане до самото приводняване. Но в този комплекс, където го правят, те се включат в рамките на 2 до 3 минути. Максималното полетно време, най-много фигури има в клас F3A, които са 17 на брой и там продължителността е най-голяма. При пилоните продължителността за 10 гонки варира някъде от порядъка 3 минути и половина до 4 минути, в зависимост от скоростта на самите модели. Там вече са броят 10 обиколки и най-бързия печели. Казахте, че все пак до момента пилота успява да овладява самолета. Как се представя? Изпълнява ли всичко както трябва да бъде? После, когато с колегите обсъдим общата оценка, която даваме, защото тя е средно аритметична, някой може да бъде пристрастен към някой състезател, затова друг може да бъде по-критичен и затова има средно аритметично. Казаха, че има някакъв проблем и се налага да касне принудително. Някакъв проблем има с самия модел, след което трябва да обсъдим как е изпълнена полетната програма. Аз не можах да разбера лупинга, успя да го направи участника или не? Не беше изпълнен както трябва да бъде. Понеже моделът е лек, вятърът е доста силен и просто лупинга не беше изпълнен така както трябва да бъде. В момента гледаме за 150 метра приводняване, което го има и трябва да ролира до мостика. Ето. Значи това са бонус точките, които си ги спечели. Ролирането до мостика. С това приключи старта на Боян Богданов. Изтегляме се да обсъдим резултатите. Доволен ли си как се представи, най-вече как се държа модела вътре? Доволен съм, да. Малко ветровито. По-рано 8:30 ги пускахме на много по-малко вятър имаше. Но добре лети. Избра да направиш две фигури. Да, едната не успях, много силен вятър горе. Казаха, че най-вероятно има някаква техническа неизправност по самолета, така ли е? Не, по-скоро вятъра горе е много силен. И това оказа влияние? Да, той е лекичък, той е килограми 300. Силният вятър му влияе много. Доколкото разбрах, ти не можа да изпълниш лупинга. Не, лупинга го изпълних и мелман не успях. Не ти се получи там? Не ми се получи, да, и мелмана. А от самия лупинг, който направи, доволен ли си? Не особено, но стана. На този вятър толкова? Да, на този вятър стана. Поредният състезател вече на старта, нека го представим. Янчо Янчев от град Сливен. Той е дългогодишен участник. В момента прави своята летателна програма. Янчо също си е избрал две фигури, които са задължителни. Едната фигура е полет по триъгълен маршрут, другата е полет по права. В момента изпълнява задължителната фигура, която е хоризонтална осмица.
Нека обърнем внимание на самия модел. Ами, както виждате, този модел е доста по-голям и доста по-добре се държи във въздуха. Не е толкова лек и вятъра по-малко му пречи, но в момента има и лек дискомфорт от самия състезател, когато се изправи на мостика и бъде оценяван. Има така наречената стартова треска. Не, със сигурност се има, но при положение, че моделът е по-тежък, не беше ли по-хубаво да се избере повече фигури, ще има повече точки така? Ами, стартова треска си оказва своето влияние, просто нервен и неуверен в себе си. И затова, както се вижда, допуска някои грешки от напрежението, което изпитва. Затова предпочита да не рискува и да остави модела здрав, вместо да бъде на парчета. Защото модела много по-лошо се чупи във вода, отколкото на суша. Някой си мисли, че е обратно, но не е така. Водната повърхност е много по-коварна за самите модели. Те се раздробяват на много малки парчета, които по никакъв начин вече не могат да се отремонтират и да се съберат. Доколкото когато е на суша, можете да съберете абсолютно всички парчета и да ги изгубите наново. Но тук този елемент липсва. Като махнем сценичната треска на участника, модела как се представя, как се държи? Моделът е перфектен за момента. Проблемът е в пилота. Изпълнението на фигурите? Ще ги обсъдим пак с колегите. В общи линии това са задоволителни фигури. Не бих казал отлични. Но всеки идва да покаже какво може и какво умее. Така че... Може би това трябва да е пример за младите попълнения, как един опитен състезател заради притеснението си понякога допуща грешки. Да. След малко ще видите един от най-младите състезатели, който е тръгнал от, ако не се лъжа, преди 5 години, Валентина Ламански с своя хеликоптер, който няма това притеснение. За него е без значение и вятъра, и самото пилотиране. Фактически, така наречената спортна психика при него е по-добра, отколкото при вече по-големия и по-възрастен пилот, който е изгубил и рефлексите. Гледаме преводняването. Това може би не беше най-доброто преводняване. Да, това беше грешка, която е на самия пилот, но все пак няма да се зачете рулирането към мостика. Преводняването в рамките на 150 метра го има, но ще бъде с най-ниската оценка. А защо според вас се получи това направо забиване във водната повърхност? Просто вятъра е страничен и пилота не можа да го прецени. Имаше неадекватна команда, така най-грубо казано. Така наречената човешка грешка. Какво се случи? Не беше притеснен, когато се видяхме първия път, но на старта някак си имаше едно притеснение през цялото време в теб. Нормално е, все пак в крайна сметка има публика, има жури. Това са нормални човешки притеснения, емоции, как ще излети модела, как ще го приземя. Все пак трябва да покажа някакви полетни качества на модела, умения и така нататък. Така че случват се такива неща. При положение, че модела е по-голям, съответно вятър не му влияе толкова много, защо не избра да направиш повече фигури, за да имаш и повече точки, а избра само 2? Проблема е все пак и в климатичните условия. Значи вятър е поривист, на моменти се появява с по 6-7 метра в секунда, което рязко променя полетната характеристика и трябват много бързи реакции на пилота. Освен това има и задължителни фигури, които трябва да се изпълнят, така че това съчетание е доста трудна работа. От една страна са фигурите, които трябва да ги изпълня, от друга страна са страничен вятър и както и при големите и при малките самолети, той започва да го носи вятъра и става труден за управление. Какво се случи и в края? Защо се получи това забиване? Значи първо вятър е страничен, той просто бута крилото, повдига крилото и по плавъка забива във водата и прекатурва. За съжаление, това става, въпреки че аз опитах да го изтегля.
в хоризонтален полет и така да доправя ските да мини в глисаж, но не успях. Въпреки всичко най-важното нещо, модела видяхме здрав е, нали? Здрав е, да. Здрав е. Малка козметика, козметичен ремонт и сме в играта. Това каране казахте, че е демонстративно. Да, това е в така наречено 3D хели. В момента са премахнати поплавъците от хеликоптера, защото оказват много по-голямо съпротивление и много по-трудна маневреност на самия хеликоптер. Това е един от най-младите пилоти на хеликоптери в България, който е доста перспективен и много добре пилотира своя хеликоптер. Всичко това е въпрос на желание, продължителна и дълга тренировка. За мен лично си е въпрос и на талант. Разбира се, но едното без другото не може да имате само талант без да го развивате. Също така не е допустимо. Така че той, както виждаме, разполага и с двете, и с таланта, с желанието и съответната екипировка. Наистина една златна комбинация. Уменията на този пилот много често са не само аплодирани, а също така и похвалени от много хора, които се занимавате с това хоби. Да, вярно е, защото той, доколкото се сеща, преди 4 или 5 години за първи път започна. Познаваме го още от самото начало, когато проходи младежа и доста е упорит. Някои може би ще кажат колко пъти е чупил. Бих казал, че доста. Няма моделист, който не е чупил модел, защото някой, ако се изправи и каже, че никога не е чупил модел, значи той не е моделист. Значи всяка грешка е наказана. В случая, ако се замисли какво да прави, полета на този хеликоптер няма да е повече от 2 секунди. Така че абсолютно всяко движение трябва да бъде предвидено от самия пилот. Той каза ли какви фигури ще изпълнява или волна програма? Това е 3D. 3D-то е просто волна самостоятелна програма. Има фигури, които са в този клас. Фактически това е един от най-атрактивните класове. Хеликоптера заема такива невероятни положения. В нито един истински модел на хеликоптер не може да направи тия движения и тия фигури, които прави един модел. Много по-лек и по-инертен е самия модел, затова се получава. При този вятър дали не му е по-трудно на самия пилот? Значи той вече ги има тия умения и както виждате вятъра не е намалял, със същата скорост е както преди. Предният пилот беше по-голям, но нямаше тези умения. Един перфектен финал. Да, Валентина Ламанска, точно в центъра за кацане на хеликоптер. Истинско удоволствие човека да гледа как караш. Доволен ли си от това, което показа? Да, доволен съм от това, което показах. Ето пак се събрахме да се позабавляваме. Вчера правихме фигури от висение, от висш пилотаж. Днеска решихме да се отдадем на свободното каране. Чули как цялата публика ти аплодираше за това, което показа и най-вече за приземяването, което направи. Наистина много впечатляващо. Ами да, чух. В принцип, на всички хора това им е интересно и надявам се да се забавляват, като ме гледат. Това, което отбелязахме, беше, че си изключително спокоен по време на представянето. Може би това ти е в един голям плюс за да имаш такива добри резултати. Да, несъмнено спокойствието е един голям плюс. А тук се притесняваме, ще няма да свършим. В началото на сезона се видяхме с теб, поговорихме, след това отново се срещнахме и ти каза, че на всяко състезание си участник. Демонстрира днес едно страхотно каране. За в бъдеще отново ли ще се срещаме? Ами надявам се да. Надявам се за в бъдеще пак ще се срещаме, ще показвам нови номера. Гледам клипчета, това, което ми хареса, го пробвам на живо. Значи да очакваме изненади на следващото състезание. Да, както винаги.
След кратко прекъсване отново ще бъдем тук, защото има още какво да видим и за какво да поговорим с участниците в тазгодишното издание на Хидрокупа Несебър 2016 година. Намираме се на язовир Порой, където се провежда състезание с дълга история, а именно Хидрокупа Несебър 2016. Мероприятие, което се радва на голям интерес от страна на любителите на това хоби. Поредният участник вече на старт. Кой е пилота? Христо Христов от град Варна. Той е дългогодишен участник в Хидрокупата, участвал е в много класове, ще участва и в най-атрактивния клас. Това е един от дългогодишните участници. Бих казал, че няма пропуск, не съм сигурен на 100%, мисля, че поне 9 от 10 купи е присъствал. В момента има проблем с модела, погасна, но го овладя и в принцип моделът е абсолютно читав и здрав. Има право на второ престартиране, което смятам, че ще направи, защото модела няма никакви поражения. Разбрахме, че участникът, чието модел угасна, ще направи втори опит, но по-късно. Сега друг участник е на старта. Да, има право на втори старт след Светлин. В момента на старта е Светлин Симеонов от град София. Това е също така участник от, ако не се лъжа, 5-6 години. Млад е в този спорт, но, както виждате, отново има желание, както казахме, талант и аз бих казал инат. Защото при нас понякога нещата стават на инат. Ние говорихме преди началото на стартовете с него. Той каза за модела си, че са го впечатлили именно размерите му. Да, значи тази големина, този модел е отчудващо лек и отчудващо добре лети. При нас, колкото е по-голям самия модел, толкова вятъра не му влияе. Фактически големия модел е по-стабилен и по-устойчив в полет, отколкото малкия модел. При толкова по-стабилен самолет, колко фигури избра да направи този участник? В този клас F3A има 17 задължителни фигури. Обикновено това е майсторски клас и затова излитането не се оценява. Започваме с излитане, след което започваме с централна фигура. Фигурите се сменят. Фактически комплексът, по който карат състезателите, ще бъде актуален за 2016 и 2017. Затова се нарича P17, което е предварителен 17. Дава възможност за оценка на пилотите да се преценят техните умения. След като всички пилоти са карали на P17, преминават към F17, което ще означава финален 17. Финалният комплекс определя броя победители и броят на победителите, ако бъде повече от 3, 4 или 5, тогава има така наречения неизвестен комплекс. Фактически това е сбор от фигури, които пилота има 30 минути време, за да ги осмисли и за да ги изпълни. И се оценява. По това вече се преценява кой е най-добрият пилот, защото за 30 минути трябва да ги направи съвършени фигури. А те никак не са малко все пак? Не са малко, но те не са тренирали върху тия фигури. Нямат право и да ги тренират преди това. Само мислено затварят очи, както се казва, медитират върху полета на модела, върху самия си радиопредавател, какво правят, как правят, каква грешка се допуска, как се отстранява. Това е вид концентрация.
Ето, че отново виждаме този състезател, вече неговия втори опит, след като първия път имаш неизправност. Да, след като направи своето излитане, очертава си полетната зона и започва да изпълнява фигурите. В случая, ако изгасне модела пак, просто няма вече право за престартиране. Зачитат му са фигурите до момента, до когато ги е изпълнил. Оттам нататък за всички останали получава нули. Фигурите, които е изпълнил на първия или на втория старт? Говорим за втория старт. В момента, щом престартира, фигурите от първия старт не се признават. Защото то означава, че първия старт той сам ще го обявява за невалиден. И затова се започва с втори старт, който започва ново оценяване. Ето, значи до тук приключи само с 3 зачетени фигури. Отново ли проблем? Да, може би има някакъв проблем с двигателя, защото изгасна отново. Това, което ми направи впечатление за разлика от предния участник, този избра да прави своите фигури по-високо. Значи фигурите в клас F3A трябва да бъдат големи и огромни. Полетната зона е 60 градуса в ляво и 60 градуса в дясно. В дълбочина трябва да бъде на 150 метра. Реално, ако сложим една права линия, това са 508 ли беше 518 метра. Това е достатъчно голямо разстояние, половин километър, къде трябва да направим фигурите. Затова, ако е малка фигурата в такава дълбочина, фигурата няма да се вижда добре. Просто няма да бъде оценена правилно. Ти направи и два старта. На първия имаш неизправност, но ето, че и втория нямаше много късмет. Какво се случи с модела? Не, в принцип този модел е направен за пилон рейсинг. Там се кара на пълна газ през цялото време. А в фигурния клас постоянно трябва да се отнема да се подава газ. И този двигател, докато влияе в резонанс, се спада в такива критичен режим и някой път угасна. Но просто за шоуто карах в F3A. В фигурния клас се пробвахме. На втория старт мисля, че зачетаха около 3 фигури. Доволен си как ги направи? Не особено. Всеки път се стремиш към все повече. Това е F3A, се стремиш към съвършенството. Но трудно се постига. Особено на вода и плаване. После ще те видим ли пак? Да, разбира се, на пълна рейсинга. Ето го и поредният участник на старта. Нека го представим. Значи, това е младежът, който за втора година се явява и се състезава на хидрокупа Несебър. Той е от отбора на Несебър. Доста амбициозен и напорист спортист. Преди 3 години дойде за първи път. Гледа какво става. Миналата година дойде с един депронов модел, за да гледа, но го помолихме или по-точно принудихме да участва, след което се класира дори в челната тройка, макар и на трето място. И както виждате, тук вече така наречената спортна страст се казва думата. Тази година вече с по-добър и по-голям модел, но, както сама разбирате, опита му липсва. И затова ето изгасна му и двигателя, но добре. Все пак остана здрав самия модел. Браво! Значи това, което направи, е много добра реакция за начинаещ моделист, което не се паникьоса, овладя модела, както виждате, даже го изкара на сушата. Много добре, бих казал. Има потенциал в младежа за да се развива в този спорт. Може би представянето ти не приключи така, както си искал, но за сметка на това всичките похваляха, че имаш страхотен потенциал и много добро каране направи. Да, мен ме е страх в принцип да го казвам във водата и все така в брега да излезе, обаче този път имаше камък и там се удари. Така. Може би точно както каза и съдията, липсата на много опит си оказа влиянието. Да. Това ми е за втори път, когато го карам този самолет. Чисто нов е. Пак не е чисто нов, ама... А вече не е чисто нов? Вече не, да. След този краш със слепило ще го правим. Може пак да летим. Точно това ще да те попитам. Пораженията големи ли са или не? Не, само една пробойна има в единия поплавък и другия се е откачил, ама се оправи слепило. Иначе по корпуса на самолета няма никакви щети.
Искаме да те похвалим, че когато видя, че самолета огасна, въпреки всичкото не се паникьоса, а успя да го овладееш и да се постараш да направиш добро кацане. Може би не най-доброто, но все пак добро. Да. Той си планира и докато изгасне, си има подемна сила и си каца. Само че трябваше във водата го каца, нямаше да се случи така. Аз на брега. Той запълна изведнъж. Човек трупа опит, така че за следващия път ще знаеш. Следващия път повече, да. Ще знаем. Ето, че хеликоптери, самолети, всеки има място, дори и дрона. Да, значи това е клас шоу. В този клас няма ограничение за никакви модели. Както виждате в случая, дронът намира място в клас шоу. Сега ще видим какво може да направи този дрон. И всичко зависи от пилота, от участника. А точно при клас шоу това някаква отново волна програма ли е? Да, това е абсолютно волна програма на всеки състезател. Всеки има право да представи това, което иска. Единствено ограничението може да бъде в неговото въображение. Ето, дигна се така наречените колесници и започва да заснима цялото шоу. При този клас шоу има ли някакво оценяване от съдиите или не? Да, има. Значи целта е колкото повече шоу ефекти. Обикновено, когато правят някакви демонстрации, понякога забиват нарочно самите модели във водата и те започват да се палят. И тогава наистина е шоу, защото тръгват едни пламъци и съответно това е победителя. Така че някой, ако прояви смелостта да се забие модела във водата да пламне, съответно той ще бъде победител. Смятам, че всички много си обичат моделите, им са много свидни, за да го направят. Не, има достатъчно евтини модели, където могат да ги прижалят и да бъдат достатъчно луди, бих казал, за да го направят. Миналата или по-миналата година имахме 2 такива случая. В буквалния смисъл. Да. И нямаше никаква опасност, защото гори във водата, да направи някакъв пожар или някакво друго по-голямо нещастие. Така че беше абсолютно безопасно, само че абсолютно цялото оборудване се овъглява и трябва да го прежали. Да, със сигурност, доколкото виждаме, дрон направи само едни движения, може би не е толкова маневрен, колкото да речем самолетите и хеликоптера. Не, значи движенията ги прави пилота, значи това е автоматична стабилизираща система. Пилота, може би за това се притеснява. Ето, виждате ли какво прави вече? Това е така наречения поздрав. Като че ли е чул разговора ни и започна да прави тези движения. Понеже няма друг начин на двама пилоти да се поздравят във въздуха, да си кажат здравей и здрасти. И това е размахването на крилата нагоре и надолу. Ето, шоуто е, вече тръгват да заснимат целия съдийски апарат. Не можем да не кажем, че всички бяхме поздравени. Да, ето, сега можем да се усмихнем и само да му помахаме и да кажем ето, поздравявана. Ето, това е маневра, която означава, че ще касне във всеки момент. Едно изключително интересно приземяване за дрона. Да. Но няма да бъде във водата, ще бъде на мостика. Да, добре, щом е даже и в големия кръг. Това е доста прецизно кацане. Ти не поздрави с дрона, сега е време ние да те поздравим. Доволен ли си от това, което показа? Да, винаги има какво да се желая, но общо взето добре се справи машинката, особено при полет над вода, винаги малко ти потопяват така кръченцата, понеже няма никакви спасителни средства за него, потопили се и свършваме с хобито за няколко месеца поне, докъде от новите части. Иначе добре се държа машинката, надявам се хубави кадри да е заснема камерката и така. Много хубав поздрав, мина да поздравиш всички нас. Да. Естествено, това беше замислено, понеже това е машина, която все пак е автономна, това е дрон, т.е. автономна летателна машина. Създадена е повече за снимане, отколкото за летене и за хоби. В последно време дроновете много се налагат като начин на снимане. Лесно ли се управлява дрон? Дрон може да управлява и по-малки деца могат да управляват, но просто въпросът е до една
култура на каране и безопасност, понеже машинките вече станаха доста наистина и са опасни за хората. Значи тази машина тежи 2,5 кг. Представете си, ако стане инцидент на ментално събитие и падне върху някого, това е наистина ще бъде лошо. Техниката и средствата, които сме вложили, не са толкова важни, колкото човешкия живот просто. И просто трябва всички да внимават къде и как управляват тези машини, защото са опасни. Стартовете продължават с пълна сила. Кой пилот наблюдаваме? Това е Румен Моров от град Силистра. Това е един от участниците в клас шоу. Ето първият ефект бюлетини. Виждате ги във въздуха. Оттам нататък видяхме на модела отстрани някакви пиротехнически средства. Ще гледаме точно какви ефекти ще изпълня. Ето, значи вторият ефект е парашут. В момента до тук виждаме два ефекта, но виждате, че скоростта на вятъра е доста силна и доста голяма. Ще има престартиране, нещо е заяло по ракетите. И ще очакваме след малко отново въздуха да го видим. Да, с пиротехнически ефекти. Доколкото разбрах, някакъв ключ не е включен или не е задействал. И ето, че това май беше нещо, което никой не очакваше от нас. Въпрос на късмет. Както виждате, вятър има. Дали пиротехниката се е намокрила? Естествено, това си е барут, какъвто и да е. След подмяната му с нови сухи пиротехнически вещества, няма никакъв проблем да задейства и да гръмнат. Значи, ако има резервни, ще ни зарадва тук, дано да има. Да. Но това си е пак шоу, ето. Значи от шоуто направи два, това можем да го оценим. В случая дефекта се преминава в ефект, в случая бавене на модел. Ето, получава се точно това, където ви казах. Значи това е отново ефект, дори да бъде от незнание или неумение на пилота, в случая е точно такъв. Следващият участник клас шоу. Започнахме с шоуто, видяхме гмуркане на модел под вода, обаче пак изплува. Ето, за втори път, това е наистина шоу. Има ли значение в коя посока ще тръгне, както каза тук един от участниците? Това е един от опитните пилоти на България, Сотир Лазарков. Той е и шеф на Федерацията по авиомоделизъм. Опитът при него е огромен, така че това, което дава като наставление, е абсолютно вярно и точно. По принцип, пилота не е преценил посоката на вятъра. В края на краищата излетя. Чухте аплодисментите на останалите. Това е класа шоу. Не видяхме фойерверки, но видяхме как самолет се гмурка. Да, има много ключета, може да видите на всяка една апаратура. Тя е на ключове за разни миксери, за разни приспособления, за прибиране на колесници, за пускане на елерони, на клапи. И в случая, без да иска, може би, ето, едно твърдо кацане. Може би е пипнал нещо по апаратурата без да иска и е бутнал, което съответно му е разместило и настройките. Може би твърдо кацане, но пък за сметка на това доста ефектно. Бих казал шоу кацане, не е твърдо кацане. Тук е позволено всяко шоу. Така че той си избира как да го направи. Ето, че този, който решил да направи нещо, не се отказва. Неизправността е поправена. Отново шоу. Продължаваме с втората част от пиротехническите ефекти.
ще гледаме дали са сухи. Ето, значи ракетите са сухи за сега, което е добре. В момента е пусната и димката. Виждаме димната следа, къде се движи самия модел. До момента в клас шоу може би това е участника, който направи най-много ефекти. Да, съответно ще бъде възнаграден. Чухте и от публиката. За момента и вие може да кажете кой ще бъде първи, кой ще бъде втори и трети. До тук това, което видяхме. Шоуто се оценя, както се казва, от публиката най-вече и от димката още е действаща. Не е спряла. Можем да обобщим едно наистина впечатляващо представяне. Значи това е Румен Мъров или представителя на солиста, един от състезателите, който изцяло е отдаден на клас шоу и пилон. Доволен ли си от всичко това, което показа? Имаше някаква неизправност, но въпреки това отново влезе и направо ни остави без думи спрямо това шоу, което направи. Доволен съм, винаги стават някой път пропуски. Доволен съм. Подготовката ми беше сериозна. Цяла седмица съм се подготвил за тия ефекти, които показах на публиката. Получиха се, видяхте. Мога определено да кажа, че съм доволен. Аз лично бях впечатлена от всички ефекти, които направихте, но най-вече от тази димка, тази следа, която оставихте в небето. Да, тя още пуши влезе. Тия ефекти, това е уникалното, че всичко става по време на полет. Във въздуха с многоканален приемник, който успява да покаже тия ефекти. Пускане на флайери, пускане на парашют, изстрелване на ракета и накрая задействане на димката. Трудно е човек да подбере точно какви ефекти да използва, за да бъде все по-оригинален, да впечатли публиката, журито. Ами човек с времето се развива. Почнал съм с един ефект, 2, 3, докато стигна до 4 ефекта на полет. Нека поговорим за това мероприятие. То вече е традиционно. Както казаха и някои от участниците, през годините все повече хора проявяват интерес и идват и да се включват. Трудно ли е като организатор да го подготвите и да запазите това негово име? Това е национален и международен турнир по авиомоделизъм за хидроплани, амфибии, летящи лодки и хидрохеликоптери. Това е първото състезание с такива самолети, които кацат и излитат на вода в България. 70 годишна историята вече на Федерацията по авиамоделизъм, но това е първото състезание. Всички останали около 20 състезания излитат от бетон, от асфалт, от трева, но това е единственото състезание, което е направено вече 20 години. Ние радеем за това състезание и в период от 10 години последните, от 2007 беше първото, пак идеята беше наша за спортен модел Клуб Несебър. Така че ние създадахме една институция в авиамоделизма, това са хидропланите. А в исторически план хидропланите са нещо, което е било най-инновативно. Там са определени скорости, там са правили такива като Формула 1 състезания. Преди войната дори от тях са произлезли изтребители, като Spitfire и други. Така че било едно поле на търсене на нови технологии в авиацията и сега това състезание се радва на интерес. Вече 10-та година, 10-то юбилейно състезание, участват от цялата страна най-добрите моделисти, най-смелите, които се осмелиха да се вкарат моделите във водата, защото все пак е рисково нещо. Като през годините е имало и много състезатели от Русия, около 7-8 човека от Виборг. Това е до Санкт-Петербург, където единствена хидрокупа в Русия се провежда. А пък другото състезание, от което имахме гости, това беше от Самара, където вече е втората хидрокупа в Русия. Общо взето от Украйна също имало състезатели, но там не се провежда хидрокупа. За сравнение ще ви кажа, че в Австрия, например, има около 15 хидрокупи, като състезателите, ви участвахме в една от тях, състезателите са между 120 и 140. Какво е мнението ви за това мероприятие? Традиционно радва се винаги на изключително голям интерес. Ами, това е едно много добро състезание, което вече за 10-та година се организира от доктор Шишков, който е
доайен на местния клуб в Несебър. Страхотно мероприятие. Единственото в тая част на Европа, югоизточната, и набира така популярност. През годините сме имали доста пъти международно участие. За съжаление тази година, въпреки че 10-та няма, но понякога така се случват нещата. Промяна в плановете на някои хора и така. Иначе страхотна организация, самото мероприятие на чудесно място и хората се забавляват и се състезават едновременно с това. Като юбилей, какво е вашето пожелание към всички тези хора, които дойдоха тук, не само да се състезават, а да станат част от един празник? Ами, да им кажа, следващите 10 години да се виждаме и да ставаме все повече хора тук, а пък на доктор Шишков му пожелавам все така да не угасва неговия ентусиазъм и да събира все повече местни млади хора, които да участват на състезанието. Нека обърнем внимание на тази изключително интересна гонка, в която виждаме няколко самолета. Да. Ами в момента това е пилон рейсинг. Състезават се 4 участника едновременно и най-бързия и фаворита в момента, както виждаме, отпадна от надпреварата, така че вече е въпрос на шанс кой кога ще финишира. Брой гонки ли трябва да направят или имат време? 10 обиколки време имат, за да направят. Колко време? Няма време, времето се определя от първия. И всеки следващ, когато направи 10 обиколки, от тук трябва да мине старт-финалната права на това место. Гледаме за най-бърза обиколка и за 10 бързи обиколки. Но както виждаме в момента фаворита е Христо Христов към момента, следван от Боян и Здравко. Видяхме, че още при влизането във водата имаше техническа повреда преди от самолетите. Тази повреда се наказва с загуба на време, смяна. По принцип той беше фаворит и загуби старта и в случая няма как да участва за по-нататък. Ако могат да направят смяна, ще успеят ли да наваксат? Ако може да направи смяната и да ги догони, да ги задмини, тогава да. Което ще бъде изключително трудно, те вече не... Почти невъзможно, бих казал. Предполагам, че точно пред тази дисциплина не само бързината е важна, но също така подхода и това да пазиш тези около теб 4 самолета едновременно. Естествено, значи цялата работа е много висока координация, трябва да се пазят. В момента борбата остава между Христо и между Боян, който направи 10 най-бързи обиколки. Гледаме двата самолета къде са. Един захожда по-нависоко, другия по-наниско. Умения и на пилотите. А спрямо бързината оказва ли влияние? Има ли по-правилна стратегия в случая? Височината трябва да бъде една и съща. Стратегията е в завоите. Колкото по-плътни се взимат завоите, толкова по-добре. В случая гледаме Христо е с правилната стратегия, защото ляга и взима много плътно самия завой. Прекрасно настроение приключи и тази годишното издание на вече традиционното състезание Хидрокупа Несебър 2016 година. Пожеланието ни към организаторите и всички хора, които са избрали това хоби за свое занимание, е следващата година отново да се видим тук и да прекараме един страхотен ден.